Искате свежа, сияйна и хидратирана кожа. Може да я получите, като приемате следните добавки. Хиалуронова киселина, но задължително включете и витамин С за усвояването й. Коензим Q10 премахва свободните радикали и се грижи за сияйна кожа и здрава сърдечно-съдова система. Разбира се, колаген тип 1 и тип 3, както всички знаем. Резвератрол пък е чудесен антиоксидант, който участва в синтеза на еластин в кожата. Разбира се, никъде без цинк. Участва в изключително много ензимни реакции, необходим е както като анти-ейдж продукт, така и в борбата срещу акне. Кожата се повлява изключително добре и от екстрактът от грейпфрут. Той също е много мощен антиоксидант и възвръща младежкия и сияен вид на кожата. Станаха много ли? Мога да ви предложа едно решение. Skin Complex Beauty формула от Елис. Една капсула, която комбинира абсолютно всички съставки, които изборих. Приемът на 1-2 капсули сутрин от Beauty Skin Complex е най-добрата комбинирана грижа за вашата кожа.